Здравейте, аз съм Христо. Колко от вас така, в една или друга ситуация, понякога или даже много често, се чувстват все едно някой ги побутва, така, тласка ги, даже ги мръчка от време на време така, между ребрата, за да тръгнат насам, натам или да поемат определена посока? Някой? Добре, сега предполагам, че има и такива, които предпочитат да ръчкат. Добре, значи още един експеримент тогава. Може ли сега всеки от вас да се изпъчи, така хубаво, и така, ама, нали, енергично е така да направи настрани с лакти? Може ли така? Моля ви. Така, ама по-енергично, да, не се оглеждайте. В живота няма значение кой побутвате. Това не е задължително условие да знаете кой бутвате. Така, значи, както се убедихте, всеки е бил побутван малко или много в живота, никой не е застрахован. Къде е границата? Кога казваме ти има настъпи. Тоест тук границата е малко по-лесно да се каже, нали, да се прецени кое къде е, обаче не винаги е така. Чували сте за синдрома на сварената жаба? Добре. Синдрома на сварената жаба е много лесен за установяване. Трябва ви една тенджера с вода, която е хладка вода. Трябва ви една жаба, по която по някакъв начин се докаже в тази тенджера. Един котлон. Добре, това не е рецепта за супа, но по принцип така се установява синдрома на сварената жаба. Оставяте котлона на 3. Така в средно положение температурата се качва достатъчно бавно и жабата си е вътре. И тя като много така добро същество, което се приспособява лесно с студената си кръв, на всеки градус нагоре общо взето бързо свиква и даже се чувства още по-комфортно, докато по едно време, така да се каже, бутчетата и станат готови за консумиране. Въпросът е, че тази жаба така и така никога не разбира, че някой оставил котлона на 3. Това е жабата, която е така решила да се бори, явно. Но от експеримента с лактите стана ясно, че не винаги, даже дори да се ръчкваш с лакти, не винаги това го правиш по своя собствена воля. Нали? Някой такъв много изкусен майстор на думите such as myself мога да ви е карал да бутнете някой друг. След като така и така и жабите не се усещат, че са в тази вряща вода, рано или късно. Нали, хората като едни същества, които още по-лесно се приспособяват към своята среда, още по-лесно, така да се каже, свикват с дразненията и се примиряват или правят, така, отнасят се снисходително към една или друга пречка в живота си. Много лесно могат да ни карат да се озовем точно в една такава тенджера. Разбира се, ние сме малко по-такива и ни трябва и морковче от време на време, за да влезем в тенджерата. Както виждате, ги усетихте с лактите, света е доста се смалява малко по малко около нас. Даже мога да се кажете, че в един хубав ден търкате лакти с някой непалец, така много неприятно. И има няколко роли в този свят. Може да си ръчкащия, може да си ръчкания и може да си и двете, а може и да си пръчката, нали, както се разбрахме. Но като се замислите, вие сте били ръчкани от самото начало, първия си ден. Първия си ден някой е казал: ай, излизай, дай. И ви е хвърлил на света, който тепърва ще ви ръчка, така или иначе. Света смалява и даже в новините четох, че европейците сме трябвало да се замислим за включване на насекоми в менюто си. Европейците това със сигурност ще го направят доброволно, нали, казала жабата. Но
рано или късно ще се усетят, че и те са в този врящ казан. Насилието всъщност няма как да се отървем. То е навсякъде около нас, то е в нашите вени. На всеки му харесва, когато добрия герой накаже лошия, с морковче случай е доста подходящо. Въпросът е, че физическото насилие много лесно може да бъде разпознато. Тоест физическото насилие е около нас от памти века. Едно време дедите ни се набучвали на кол и се си рязали пръстите. Може би и сега, но в доста по-малък размер. Ние сме успели да се справим с него в един или друг смисъл, но до една или друга степен през епохите то е намалявало. И наистина физическото насилие ли е това, от което ние трябва всъщност да бъдем на щрек. Идеята е, че физическото насилие е лесно за да се разпознае. Тоест, ако някой замахне към вас с нож, очевидно не ви мисли доброто. От друга страна, знаете и това къде може горе-долу да ви се случи като ситуация, избягвате тъмните улички и така нататък, но така ли е с насилието, което се дава малко по малко. Значи, всеки може да разпознае кога замахват срещу него с нож, но може ли да разпознаете, когато получавате една десетохилядна от ритник сутрин, малко шамар със следобедния си чай и евентуално така парченце от окова за лека нощ. Това е нещо като хомеопатията. Нали? Тоест, ние сме станали по-добри. Ние сме станали по-добри в насилието просто. Значи, физическото насилие, вече да биеш е примитивно. Просто ние сме станали по-добри в това насилие. Даваме по една десетихилядна за закуска и то е много по-ефективно. Нещо като скритите кадри в киното. Може да е един голям член. И всеки знае, че е там. Но никой няма да избяга. Никой няма да си върне билета. Още по-добре. Не, дават ти скрито послание на пуканки и всички тичат към лобито. Добре. Ако ни дадат послание на карфиол и това ще си купим. И морковче. Но най-хубаво е, като ти сипват бутуш. Нали? В малки дозички, всеки ден. Никой не се е усъмнява за какво става въпрос. Но, накрая, кога ще почнем да се потим? Кога ще почнем да се потим в тенджерата? Значи сигурно ще пропусна нещо, което искам да кажа, но тъй като аз не знам точно какво искам да кажа, това е окей. Идеята е, че всеки следва своите мечти, всеки е си поставил някакви цели и така нататък. Или съм потвърли морковче и той е тръгнал натам. Но всеки един човек, общо взето след като тръгне към тази цел, или поставената му цел от някой, той прави няколко крачки и от тези мини лакти и парченца юмрук се почва да лъкатуши и по едно време силите му почват да се изчерпват. Това е нормално, ще кажете, и абсолютно така. Обаче, нали, след още малко такова, той си казва, лактите почнаха да загробяват, обаче си казва, нормално, това е, целта е по-близо и общо взето почти съм там, така че си струва. Обаче по едно време той стига до тази цел и морковчето се оказа, че е малко разкиснато вече, а пък по стените на тенджерата около него почва да се появят и такива специфични мехурчета. И той се чуди сега. Какво да прави? Стигнал там, морковчето си е негово вече. Трудно е. Пък и краката са почнали леко да му се схващат. На къде ще ходи? Е много важно да не сте този човек. Да сте, може би, този човек. Но знаеш, което е... Това всъщност, което е най-тъжно. Че много често жабите не ядат моркови. Те просто не ядат моркови. И
И в крайен случай, общо взето, внимавайте дали ядете моркови преди да скочите в тенджерата. Това искам да ви кажа.